Те рано или късно се заминават от този свят. Или стават нещастни. При мен е така. Сложили му черна точка, прокълнали го, повече няма да види хаир. Може да минат 5 месеца, може да мине една година, обаче нещастието няма да се оттърве. При мен няма такива работи. Той моя кумшия ми се прави. Он е дъртия педарас, ама сега му гният кокалите. Иначе снимки ми прави, така ми прави, онака ми прави, къщата ще ми бута, не знам кой ще ми бута. Той там майка и свеща в събота и вторник ще го изпратя. А сега ще ми бута кура. Сега ще си направя, който си искам аз. Ще ми фани кура, ще ме тормози мен един дърт педарас умрял. Ще еба майката и помярат и мръсят. Сега да му гният кокалите, она курва си я взимаха и не. Хората купиха къщата. Сега да ме фани за дъртия кур. Хем му казах, ще умреш, той вика, аз вика, нямам. Те вика, си ще така.